С Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий имате шанс да направите по-добрия избор. Древна школа за модерни хора. Един от най-старите и с утвърдени традиции факултет е филологическия. Призната е като престижен българистичен и славистичен център и като най-голям извън столичен център за чуждоезиково обучение на студенти. Във факултета, освен всички европейски езици, се преподават и арабски, японски и китайски. В бакалавърски, магистърски програми, стажове и специализации се обучават стотици чуждестранни студенти от Европа, Азия, САЩ и Австралия. Тук можете да изучавате българска, руска, английска, немска, френска и славянска филология. В специалността приложна лингвистика, успоредно с обучението по един основен чужд език, се изучава втори чужд език по избор. Завършва се с диплома за бакалавър и квалификация преводач по двата езика. Специалността балканистика има интердисциплинарен характер и културологическа насоченост. Заедно с езиците на балканските народи се изучава и тяхната литература, култура и история. Здравейте, казвам се Христо Кьосев и съм главен редактор на най-голямото мъжко списание в България – Playboy. Завършил съм английска филология в филологическия факултет на Великотърновския университет през 1986 година. На всички кандидат-студенти пожелавам успех! С Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий имате шанс да направите по-добрия избор. Защото ние не сме от вчера, но не сме и до утре. Древна школа за модерни хора.